Казвайте ютубър, аз съм без камера. Скоро. Да. Говори. Нали аз до сега казах, ютубър, аз съм песна, сеш се. И така, добре, ти ли си първи да ме предизвикваш? Давай. Не ти. Добре. Предизвиквам те да направиш къща... Не, робот. Робот? Да. И хора, сега ще видите колко хубав робот. Аз докато го правя, те предизвиквам да направиш Да. къща на духовете. Окей. Аз ще направя един робот. Москва. Скоро си избереш. Не знам с кого да направя. Добре, айде ще вземем едно такова. И може би... Ако ще го присъсиш... Къде бе? Ето. Добре. Така. Опа. Така. Сега. Да е голям или малък? Еми да е среден, все пак 20 на купчета. А моята къща ще отнеме малко повече време. Ще направя Годзила. Ох, това ме изплаши, понеже имам звук. Добре, нещо да се позанимаваме, че на хората ще заспят пред клипа и така. Добре. Окей. Правя го висок, ама няма да го направя. Да има ли гащи? Не. Абе, как си решиш, бе? Ти да си направиш сам робот. Задай робота. Добре, така. Едно е тука. Така, ще едно. Така. Все едно му виси нещо. Добре, така. Така сега идвам, дами и господа. Чакай, казвам на малко, ще ти затворя. Окей. Ай, горе. Не дей. Извинете, ютубъри. Така. Тук съм хора. Да започвам да продължавам. Така. Направя. Чакай, ще ти затворя. И така, добре, връщам се точно след малко. И така, добре, върнах се. Много съжалявам за забавянето. Звънкам на Enshark. Този епизод ще се проведе от два епизода.
Ау. Ало! Извинете за... нали... И тук съм хора, той трябваше да ми звънне. Така, аз знаеш, че този клип ще го продължа, нали, на 2 части, защото майка ми ще дойде, нали. И няма да се получи хубав клипа. Става ли, Красене? Ко? Майка ми ще дойде, викам и трябва да такова, нали, този клип да го направя на 2 части. Окей. Но още 2-3 минутки. Така. Съжалявам наистина много за забавянето и това просто нямаше как да го положа. Му стана господин Тешаци. Така. Тя кога ще се върне? Ами след 5-10 минутки, няма и толкова. Тя е до фантастиката, тук наблизко. А тя... Код? Добре, после ще питам. Окей. Което... Така ли беше? Как? Нещо обърках май. Хора, ще продължи епизода. Нещо обърках. Окей, ти ще го продължиш. Аз ще продължа да ми видиш работа само. Да го... Така. Добре. Да, време е да... Така. Оба. А добре. Така. Това ще изглежда все едно мой робот ще ти унищожи това. Къщата. Да. Ръцете му ще бъдат във въздуха, тече. Така. Робото. Някакви пръсти. Е такива. Так. Не. Какво направих? Да знаеш, че няма да е много голяма къща. Колко бе? Да знаеш, че моят робот ще бъде голям. Така. Ама ние трябваше да го направим за време. Ама нищо, следващото ще бъде. Бай се за време. Какво? Няма за време, викам. Добре. Ние па съвсем ще изкопираме билбата. Така. Моят робот стана цепена ватка. Чук. Чакайте. Така. Те хора, ако не сте забелязали, му правя главата. Сега ще видите каква яка глава ще му направя. И така. Така. Айде бе. Добре. Да, хора. Виждам къщата.
За сега изглежда яко, ама моят робот чакайте сега. И такива очи ще сложа. И така листа. Майко, ето ми грешката, хора. А не. Се скрива глава, омг. Защо бе? Добре, малко, да знаете, това е танцуващ робот. Това е танцуващ робот, нали? Нали? Сега ще го видиш къв танцува. Да, виждам. Това ще му го магне, че изглежда малко. Просто ще го направя. Така. Заедно има нещо в панталона, да се личи. Нещо друго. Чакай. Ще направим... Ще му направим малко... Ще му засадим малко коса. Така. Все пак като му слушат робот. Моля, не те излизаш от къщата. Не си пак АФК, бе. Добре, не си. Ало, да, тук съм, бе, спокойно. Дека ми видиш И робота, това е, колко дами и красив. господа, до следващия път. Не, красен. Да. Аз съм Явно. готов. И аз съм готов. Добре, те види танцуващия робот. Бива, яки. Ева, влезни в моя хора. Чакай, имам само още един. Само още една штриха. Изчакай, красене. И аз имам. Не бе. И аз имам един штрих. Готово. Ела, влез. Тя че стана намазал тук. Съжалявам, че ютубър, че красен се чува така, но скайпа ми нещо е подаден и... Чувам се зле? Ами, аз ти говоря от телефона и според мен ще чуваш нищо, пак се чуваш. Айде да кажеш ти в телефона ли? Да, мога да те погледни. Моля те за малко погледни, ще трябва да затваряме. Ела да видиш духа. Ето го духа, виждаш ли му главата къде е? Ето му. Спаша, много ми спашли, знаеш. Добре, хора, в коментарите кажете кой да победи. Да, коментарите кой печели? Този робот, който сега ще го направя. Опа, не. Направих му скриншот. Довиждане, ютубър, Или до тази следващия къща. път.